Здравейте, приятели! Аз съм Васил Стоянов, това е Market Flash. Ще разгледаме по-интересно, което се случва на седмицата, която започва на 26 май. Ще разгледаме важните новини, основните валутни двойки, златото, петрола, няколко индекса. Идеята е да се подготвим за седмицата, за това, което се случва текущо с разглежданите инструменти, а не толкова се правят прогнози къде би стигнала цената. По-важното е, че ако предприемаме някакви действия, трябва да са базирани на случващото се, а не на прогнози. Започваме с новините. Тази седмица няма особено важни новини. В сряда имаме реч на Лагард. В четвъртък 15:30 данни за брутни вътрешен продукт на Съединените американски щати. Не се очаква голямо разминаване. Данните вече са. Имаме предварително, те са вторите данни, които излизат, така че не би трябвало да има някакви изненади. Също имаме безработица, първоначални молби, разбира се, където се очакват нови 2 милиона и 100 хиляди безработни. И минаваме към петък, на месечна база е GDP-то в Канада, така че не е особено важно. 18 часа имаме реч на председателя на ФЕД. Да минем към графиката, започваме с евро-долар на дневна графика. Това, което виждаме, че цената над месец се колебае в границите от 1.099 и долната граница на 1.0764. Не може да ги пробие, така че за сега странично движение. Долар и ена, тук имаме затваряне, леко затваряне над горната линия на болнича, така че вероятно започва покачване. Спад под средната линия и затваряне под нея средната линия на Боличер ще направи това нещо невалидно, но към момента покачване. Паунд долар, нисходящо движение, въпреки възстановяването на цената, което имахме миналата седмица, цената не успя да се задържи над предишното ниво на подкрепа, то се превърна в съпротива. Така че нисходящо движение, затваряне над средната линия и над последния връх, който имаме тук. Ще направи това развитие на цената невалидно и тя ще влезе в странично движение. Към момента имаме нисходящо движение. Странично движение за австралийски щатски долар, въпреки затварянето, което имахме над последния връх. Цената се върна в рейнджа, имаме силна дивергенция, така че тук вероятността за странично движение все пак остава голяма. Още повече, че цената е близко до нисходящо ниво на съпротива, което преди миналата година беше доста добре изразено. Така че пак трябва да внимаваме около него. Към момента странично движение. Новозеландски щатски долар. Странично движение имаме тук. Движение от едната линия на Боллинджер до другата. И за сега нямаме пробив. Затваряне над горната или под долната ще покаже следващата посока на пазара. Странично движение при US долар, канадски долар, странично движение при долар франк, при индексите, въпреки покачването, което имаме към момента, все още имаме странично движение. Защо? Защото текущата свещ не знаем къде ще затвори, така че разглеждаме само тези, които са до тук, които са в странично движение. Затваряне над горната линия и преодоляване на няколкото нива на съпротива, които имаме тук, ще покажат подновяване на покачването. Друго, което обаче трябва да вземе под внимание, този обесен човек и дивергенцията, така че дори да има покачване, не би трябвало да е силно и трябва да сме внимателни. При S&P 500 също имаме опит за подновяване на покачването. Цената все още за днес не е затворила, не знаем какво се случи. Към момента странично движение. Тук също имаме един обесен човек, така че и дивергенция, така че трябва да сме внимателни. Кръгото ниво от 3000 е близко, също имаме няколко близко разположени нива на съпротива. Не така стоят нещата при Nasdaq, където покачването продължава и почти имаме изравняване на предишния с нивото на предишния връх. Така че тук все още имаме покачване.
Това, което обаче също трябва да ни направи впечатление, е силната дивергенция, и която ни казва, че може би това покачване към края си, така че да бъдем внимателни. При Dow Jones Industrial Average, странично движение, цената не успява да излезне от границите на рейнджа. Петрола, въпреки възстановяването, имаме и тук един обесен човек, слаба дивергенция. Ето така, нали, меча дивергенция, така че трябва да сме внимателни. И накрая ще погледнем златото, където покачването още е в сила. Имаме дивергенция обаче, имаме мечо поглъщане. Затваряне под средната линия на Боринджер ще ни даде още една допълнителна, как да кажем, допълнителен сигнал, че цената ще започне да прави корекция, но към момента все още имаме покачване. Ако започне корекция, ако цената затвори под средната линия на Боринджер, трябва да следим ето тези нива, предишните дъна, когато се развиваше ето този триъгълник. Това беше Market Flash, надявам се да ви е харесал и да е полезен. Ако търгувате, търгувайте отговорно.